Бе, внимавай са, задно ще такова накаре ще направим това такова. Ама Исмаил, буталата ще изфръкна, тя ни вари, бе. Чакай малко. Исма, амджик сурат такъв. То с кола калула няма, бе. Какво да направя? Нищо, поне ти кабрил колата. То само едни жанти трябва да вземем, друго нищо и няма. Меджи, как мана бута то смагал? Къде на майка си амджика гледа като купува този скочник? Сега пак трябва да крадем, мане. Дума да ни става. Евроатлантически мангали сме, такви за кражби да не чувам повече. Аз сега ще оправя работата. Ало! Здрасти, приятел, как сте? Марин съм. Искам да питам за едно БМВ 7 серия. Да. Джанта, борня, капак, огледало, спойлер. Жам, ще искам и малко стъпка да прати. Коля дай сега, брат ми. Бъдете благосклонни към нас. Ама регистрация трябва да се направи. Какво трябва да направим? Регистрация. Знаете ли как? И знаме как да не знам. С кой говориш ти? Регистрацията ще получите и отстъпка. Добре, ще направим. Добре. Окей. Айде. Какво каза човек? Каза, трябва да направим